ако можете. Да, да, служа. Това е 8600. Аз направо да товара. 28600. Здравейте, откъде са тези капачки? Това са от село Дебнево. Вие се казвате? Димитрина Христова съм. И сте представител? Да. Така наречено, да? Да, да, така наречено, да. Те са много добре опаковани, приготвени, как да, така? Да. Те нейните всяка година са така прилежно подредени, нагласени и готови за товарене. А има ли нещо общо с сърцето? Да, моят съпруг е направил сърцето. Да. И цяло село да събираме, е да, да е жив и сел. Колко килограма са тази? Дебнево ли да ги пишем? Да, да, да. Колко килограма са тази? 55 килограма. 55. Еми, освен да пожелаем на дебневенци да събират още. Да продължаваме, да, в същия дух. И да сте живи и здрави. Да, да сте живи и здрави. Айде по една снимка сега. Айде, ще се снимаме. Бият ето. Ей, тук само е ладичко. И върхи ли, мамо? Еладе, еладе. Ма, друг да снима с това. Да. Много благодаря. Таевска, наближава време. Чао, лек ден. За приключване на кампанията. Кампанията е успешна. Дай да проверим колко сме. Ай, сега ще проверим колко килограма са. Колко? Я да видим сега. Колко са? Са горе-долу, може би към 500 килограма, да кажем. 500, ето гледаме. Да. Претъпкане така, 500. Които са събрани днес на 24-10. Къщи от сърцето и от хора, които са ми носили, имам още, може би, горе-долу към 500 кг. Но утре ще си покажа колко са точно. Какво значи това утре? Утре, 25.10, живот и здраве, ще ги закараме в казанлък на рециклатор, който ще ги изтегли и ще разберем колко са точно. И ще знаем точно утре колко? Ще знаем точното количество. За какъв период време? Няма 6 месеца. Няма 6 месеца. Следващата кампания кога ще? Следващата кампания ще бъде на пролет. На пролет. А голямата кампания, всъщност, баш голяма кампания ще има ли? Смисъл, че нали, през 6 месеца и в София имаш някакви големи кампании. В София ще е на 1 ноември сега. На 1 ноември. На 1 ноември ще е в София. А те капачки от София, които ги събират, нали, в Велико Търново, и те ли ги носят както вас на рециклатор? Да. Ще ги карат София, Кремиковци, Казанлък, Пловдив. Навсякъде има рециклатори, които работят с капачки за бъдеще. И последно, сега, освен ковиози, се закупува и друга медицинска техника, която също подпомага недоносените бебета. Добре, много благодаря. Какво ще пожелаете на... Пожелавам на всички здраве. Здраве. Да не изпадат в паника. Всичко ще мине. А за коронавируса нещо? За коронавируса мога да кажа, че един ден просто ще мине. Най-вероятно, докато не минем всички през него, няма как да... Трябва ли да спазваме 3-те да? Най-вероятно. Добре, благодаря. Какво да каже генерала? Това ме развесели. Благодаря ви много. Заедно можем повече.